Сега в синия пясък ще сложим и лав. Ето как изглежда във външната страна. И леко по краищата може да започнем да насипваме пясъка. Съвсем леко. Тук, например, става много хубаво. С различните цветове можем да постигнем различни хубави ефекти. Зависи къде искаме да натрупваме. И тук може да отцветяваме нагоре, да стане много хубаво и след като изсъхне, то ще си остане така и може да седи някъде да отцветено. Може, например, да го направим и да сложим свещ по средата и която ще свети по много хубав начин, защото ще отразява цветовете на пясъка. Така, накрая можем да прибавим малко от розовия пясък, който не се получи много добре. Розов или лав пясък. Вземем още малко от розовия пясък и да го поставим тук. И след като сме направили това, ето тук можем да видим няколко смесици от пясък. Ето и по средата, вътрешността, как ще изглежда пясъка.